Добър вечер, вие гледате Акцент, аз съм Валерия Касиян. По всичко изглежда, че ни предстои едно горещо политическо лято. Най-малкото заради предстоящия местен вод на есен и разгара на политическите игри в този контекст, които май вече текат с пълна сила. Какво обаче остава на заден план в мъглата от псевдореформи и властови борби? За това ще разговаряме с доцент Иво Христов, социолог и преподавател. Добър вечер! Здравейте! Господин Христов, вие можете ли да дефинирате приоритетите на кабинета? Да започнем с това. Мога да ви дам един жокер. Бойко Борисов днес заяви, че след инфраструктурата с заводите, те вдигат икономиката. Цитирам. Както казва уважаване от мен български журналист Божан Петров, а най-хубавото те предстои, така да разбирам. Разбира се, че това основният приоритет на това правителство е да бъде на власт. С всички проистичащи от това функции на властта. Аз не виждам в рамките на 6 или 7 месеца, които изтекаха от началото на мандата на това правителство. 7. Някакви приоритети да бъдат ясно очертани и тези приоритети да бъдат по някакъв начин преследвани. Ето, например, всички медии вчера анонсирахме, че и без това лабилната четворна коалиция се е разтърсила заради един ултиматум на Патриотичния фронт към ГЕРБ. Мен ме интересува обаче колко е съществен този въпрос. Въпросът дали тази власт ще остане или не, ще пристъпим към друга, при положение, че реална промяна няма. Точно така. За грамадните проблеми, които стоят пред България и българското общество, дали това правителство ще остане на власт или не, е най-малкият проблем. То, разбира се, създава много проблеми, но не е в състояние да реши основните проблеми на страната. От друга страна, аз смятам това за, прощавайте, жълта вестникарска такава интрига. Дали това или онова правителство, или пък този или онзи политическа партия и организация ще да ги подкрепя. А пък точно в този случай, вие говорите за така наречения ултиматум на Патриотичния фронт, аз не виждам и не смятам, че ГЕРБ са особено притеснени от това. Казвате, това е най-малкият проблем. Кой е най-големия проблем тогава? Най-големият проблем е, че ние се сриваме като цивилизация, като общество, като икономика, като страна. Това не се спира с магистрали, както някои си мислят, или с даване на пари на това или онова ведомство. Това изисква първо адекватно разбиране на драматизма на ситуацията. Аз такова нещо не виждам. На второ място, адекватно интерпретиране на драматизма на ситуацията, т.е. някакви средства за излизане от това положение. И такова нещо не виждам. И на трето място не виждам хората, които ще го направят. За съжаление, не ги виждам както сред управляващи, така и след така наречената опозиция. Казвате го вие като анализатор. Да. Защо обаче тези, които са на власт и от които зависят нещата, не го осъзнават или не искат да го осъзнаят? Те не искат, не могат и не знаят. Тези три неща едновременно. Така че за тях властта е самоцел. Със същия успех мога да кажа и за тези, които говорят също тях, така наречената опозиция. България е изправена пред драматичен разлом. Цялата политическа система е вкупом негодна. И проблема е, че дори да е сменим, обаче аз не съм много убеден, че това българско общество в това му състояние е в състояние да излъчи друга годна алтернатива. Това е по-лошо и това е драматичният проблем, наистина. Казвате, не знаят, не искат и не могат. Точно как така. Тогава са се озовали на вас? Или как сме допуснали да се озоват? Или просто такъв е материалът? Това е закономерно, абсолютно закономерно и е следствие от 25-те години преход. Модела, който в България беше наложен за тези 25 години, има тези резултати, които има в момента. Това е модел на отрицателна политическа и експертна селекция. Човешкият материал в системата на управлението е с все по-негативни и по-негативни качества. Сравнете управленските гарнитури в началото на прехода и ги вижте сега. От друга страна, това пък е функция на цялостното интелектуално сриване на българското общество за тези 25 години, което пък е следствие на това, че България, съвършено накратко, от високо индустриализирана и средно развита европейска страна, се превърне по-скоро в страна с затихващи функции и по-скоро страна от третия свят. Не може да бъдете страна от третия свят и да имате политически елит, който да е равен на той от първия свят. Нищо, че формално сме част от Европейския съюз. Това да не лъжи въобще. Въпреки това, постоянно говорим за реформи. Здравна реформа, образователна, съдебна, конституционна. И накрая се оказва, че тези са само материал за дискусии, дебати. Какво пречи да се осъществят тези реформи? Преди 6 или 7 месеца в едно друго студио заявих, че тази история с реформите е приказка за наивници. Просто мога само да преповторя това, което казах. Никой никога не е имал никакво намерение да прави никакви реформи.
Реформите бяха само, така да се каже, лайт мотив, за да могат ни хора да се закачат за властта като копче за Балтон. Визирам така наречения реформаторски блок. Борисов ги сложи там с цел те да изгърмят като бушони. Те почват да гърмят, както виждате. Те нямат нито ресурса, нито могат, нито знаят, нито имат ресурса да направят реформи в секторите, за които те са сложени. Здравеопазване, да речем, или образование, или всичко останало. А има и нещо друго, което е далеч по-важно. Не можете да промените какъвто да било, ако ще колкото да е важен частен сектор, без да сте променили системата. Защото непрекъснато ще се натъквате на непроменената система, която се опита да държите частния сектор. Било то здравеопазване, било то образование, било то циганския проблем, било каквото да било. Тази система е порочна изцяло. Управленския модел, икономическия модел, социалния модел, в който България се намира. И все повече се личи, че никой не иска, няма намерение да я промени. Как ще промени при положение, че те са бенефициенти от системата, от статуквото като такова? Това означава, че те трябва да бъдат самоубийци. Това примерно като с, прощавайте, глупавия референ за съдебна реформа. Как при положение, че управляващите от всичките възможни клики имат огромен интерес от такъв дизайн на съдебна система, какъвто е в момента? Вие искате те да променят това, да отидат сами на саморазстрел, да се гръмнат. Не мога да стане. В този контекст, как си обяснявате цялата истерия около Моника Маковей? Тя първоначално бе така представена като човек за пример. След това, когато изказа тезата "Не вярвайте на премиера Борисов, той ви лъже за съдебната реформа", изведнъж бе охулена. В казармата, аз съм поколението, което служеше в казармата, когато България беше държава, имаше армия. Имах един старшина, който казваше така: на теория, на практика може да е така, обаче в действителност и иначе. Точно това стана с Моника Маковей. Те си мислиха, че тя ще бъде един пиар елемент в така нареченото активно мероприятие, наречено съдебна реформа, че тя ще дойде тук и с публичната си поява тя ще легитимира целият този лабализъм, бурна имитация на дейност при фактическо бездействие, наречена смяна на Конституцията, и оттам едва ли не това се представя като съдебна реформа. Проблемът е, че човек предполага, Бог разполага. Маковей просто обърка сметките и затова изведнъж от бяла стана черна. Тя каза нещата такива, каквито са. Те действително са такива. Ако не искате да промените нещо в съдебната система, почвате да се занимавате с промени в Конституцията. Напълно мога да се подпиша под нейните думи. Също така, проблемът, там където аз не съм съгласен с Моника Маковей, но все пак това е обяснимо. Тя е само юрист, за съжаление. Те си мислят, че като дойдат двама смели, едва ли не прокурори, като комисаря Катани, те ще обърнат земното претегляне. Няма нищо да обърнат, при положение, че проблема не е персонален. Проблема е, пак и казвам, системен. Тази съдебна система в този дизайн е направена така, за да работи по този начин, който, разбира се, нас не ни устроива, обаче устроива малцинството. Все пак биха били един добър пример, един добър знак и импулс. Двама такива души като Катани, както се изразихте вие. Той за това го има само в филмите. Да. Започнахме разговор с ултиматума на Патриотичния фронт към ГЕРБ. Той беше във връзка с ситуацията в Гърмен. Да. Как интерпретирате вие случая Гърмен? Аз досега умишлено избягах тази тема, но вас искам да ви попитам. Случая Гърмен е частен случай на грамаден, пак фундаментален проблем. Циганския проблем, за който 25 години също така в страната не се говори поради политкоректни и всякакви други съображения. Частният случай няма да го коментирам с Гърмен, защото ние имаме много такива гърменовци, които ще гърмят тепърва. И то с ужасяващо засилване в интензитет. Става въпрос за следното. Циганското малцинство в България, което е някъде около 1 милион, въпреки че преброяването обикновено не го дават, се превърна в първа жертва именно на този преход, на този модел. То беше първата жертва на разрушаването на ТКЗС-тата и ликвидирането на българското селско стопанство, без да се намери друга алтернатива. То беше първата жертва на ликвидирането на всички индустриални производства, където циганите работеха разбира се, в мръсните, не толкова престижни производства, но работеха и носеха някакъв доход. Циганите съответно бяха първата жертва при разрушаването на системата на професионално образование и на, да речем, на трудови войски, т.е. професионалното обучение в армията и учене на дисциплина на цивилизация. И като отчетете цивилизационните проблеми на това малцинство, което е в предмодерно състояние, те са на трибалистко кланово общество, което е запокитено от историята във все пак в едно относително модерно общество. Допълнително тази капсулирана маса започна да бъде използвана за две функции. За ефтин електорален резерв на управляващите клики, без изключение. И на второ място, за тази цел, тя се отхранваше с социални помощи. България действително чака това, което Антонина Стоянова каза, доцент Антонина Стоянова. Южна Африка и Съединените щати с негърските гетата. Разликата е, че ние нямаме никакъв ресурс за справяне с това проблем. Пак повтарям това, което казах в началото за правителство. Нито могат, нито разбират, нито знаят. И на всичкото отгоре все
се задълбочават процесите по ислямизиране на това общество, което допълнително Най-малкият утежнява. проблем е това за ислямизацията. Огромният проблем е, че той остава все по-пауперизирана социална група, в която бабата си още е грамотна, защото е ходила на училище, а внучката, която отива в социални помощи, е вече неграмотна и баба и трябва да й пише молбата. Това са вече хора, които са опасно, изключително опасно огниво за каквито да е било религиозни, етнически и социални пожари. Така че, вярвам, че от цигани революция не става, обаче циганите са достатъчно в България и са ситуирани на такива места в страната, че те действително могат да предизвикат взрив. Обаче подобни сигнали, не знам дали ще се съгласите, винаги идват много удобно няколко месеца преди избори. Така е. Турците имат една поговорка на българина да му има втория къл, дето му идва след това. Заиграването с циганския проблем е като с заиграването с малцинствения проблем. В по-широки смисъл. Ислямския проблем и така нататък в България. Удобно се използва от българските политици, които не мислят за други ден. Те мислят само за утре в най-добрия случай. Според мен едни и същи процеси в обществото се въртят в някаква такава закономерна цикличност и въпреки това ние винаги се хващаме на въдицата. Да, това е всъщност другия системен вече голям проблем. Липсата на критични сетива, на грамотност. За съжаление, голяма част от нашите сънародници, меко казвам, са политически инфантилни и се хващат на тази въдица непрекъснато. Защото ако веднъж мисля, че беше вашето студио тук, заявих, че проблемът не е, че циганите не се интегрират в българското общество. Проблемът е, че българите се циганизират. В метафоричния смисъл на думата. Да. Искам да кажа. Спадането на културната планка, на цивилизационната планка. Вижте всекидневните образци за поведение. Вижте какво се случва на улицата. Вижте взаимоотношенията между нашите деца и вижте, разберете, че това общество се варваризира от ден на ден с ужасяващи темпове. Но това не е проблем на българската политическа класа. Каста, не класа даже. Да. Между другото, ние докато се фокусираме в тези вътрешни наши дребни проблеми, светът около нас и на Балканите, и в Европа много динамично се променя. Казахте, че са инфантилни нашите политици. А адекватни ли са на този ритъм на променящата се Европа? Инфантилни не могат да бъдат адекватни, то е повече от сигурно. България отдавна не е субект на никаква геополитическа функция, тя е обект. За съжаление, за външния геополитически фактор, това състояние на българското общество и това състояние на българския елит напълно го устройва. Това е големия проблем. Че това състояние напълно го устройва. И второ, в надигащите се изключителни катаклизми. България е поставена между два фронта, забелязвате. Единият е южния, този, който се случва с проблемите в Близки изток, и другия източния с Украина, Русия, т.е. сблъсъка Съединените щати и Русия. България се намира в прифронтовата полоса и то в най-лошата си възможна социална форма. Като казахте Украина, знаете ли какво на мен ми направи впечатление? Изпратихме войски на границата с Македония и стана дипломатически скандал. Изпращаме военни на учения в Украина, това предстои другия месец, но няма скандал. Аз не знам какво сме изпратили на македонската граница. Когато миналата седмица или по-миналата възникна проблема в Македония, министърът на отбраната заяви, че България е готова или че вече изпраща, засилва границата с Македония и след това дойде изказването на Лавров, че предстои подялба на Македония между Албания. Той вероятно внимателно е служил изявленията на нашия военен министър и затова е съобщил това нещо. Казвам го в кръга на шегата. България си играе с огъня. Тук казва с Украина. Разбира се, мен е ясно, че България няма собствена воля по въпроса, каквото и каже, това прави. От друга страна, да влизаме в украинското блато е изключително опасно, поради просто причина, че когато влезете в блатото, то засмуква не просто само крака, цялото тяло. Това важи за цялото ни общество. Проблемът е, че тези, които ни тикат в блатото, те са настрани от него. Аз, между другото, за това, това е лично мое мнение, съм против изпращането на военни под каквато и да е форма, дори на учения в Украина в такъв момент. Смятате ли, че някой пита българите въобще? И второ, смятате ли, че българите са в състояние да отстоят една такава теза и да не допуснат това? По време на Втората световна война България беше воюваща, съвоюваща страна и не изпрати нито един войник на източния фронт. Нито един. Изпрати 2 санитарни влака, медицински. Но нито един войник. Ако ние сега в момента направим това, което някои войнолюбци ни тласкат, това ще бъде, може би, най-голямата национална трагедия. Добре, благодаря ви за този разговор. За съжаление не сте много оптимистичен, но за сметка на това бяхте красноречив. Както се каза, който е предупреден, той е въоръжен. Това исках да кажа. Добре, благодаря ви още веднъж. След рекламите продължаваме с одисеята около приема в детски градини и ясли.